ще ги изям направо, за закуска. Ай, за закуска казах, бе. И какво ще... Шакто ги изяде на закускането. Айто! Казах за закуска! Пук. Пук, а така джиджи, дай малко с... ми даш. Пук. Пара ончета. Кефилите да те пипат фара, Ево, ончета сега чук, какво направиш на моите, ли ня? Не виж всеки ходи къде така, не ходим на линията си. Уа, сега ще пием. А, я. Давай. Васахи! Жескав ти, бама! Може? Петъра си хейтва, пътя на мънне. Не, изкажа! Чакай да... Ау! Раз. Матрицата ми вика. Петъра си хейтва, но не се нервира, защото 15 пъти с странно се прибира. Ама няма луд. Но бе, 150 фарм, 18 минута и съм 11-5. Nice sweet, Джапо. Найс стил. Мама, Не ти, си. Сега ще сме ли реколна, ще спее ли? Боби. Браво, народе. Иво, И виж чо? ма. Иво, гледаш ма. Нещо ви кажа да ми не виж, чо? Айо! Да, кажи. Казвай. А? Умли от Блискранк. Покрипчик я, покрипчик. Не ще ми кажеш ли? Какво снимаш? Мога си, бе? А, какво снимаме? На лига. На Лига на League of the Legends. Късър. Подбудях! То пък този зет почва с бултръстър. Да те пътвар, ончетата чук. Чукамта. Чукам. Аре, шако пис! О, добре, джуксите! Ами сте супер, ман, джуксите. Джуксите са шак. Мама, сита е. Тук казах казва, тук той мисли, че така. Какво? Ти шапа. Да. Какъв клип снима, чу? На лига? Бух ли си казваме ти на лига? Ма какъв смисъл? Дават само какво играете ли? Какво? Да, бе, как играем и като говорим се чуваме там после. И ти че говори. Ага. И в момента се чуваш. В момента се чуваш. И че ще излезеш с нас? Да. И сега филмите го слуша. Да. Браво, Мурджана! Те с филмите са тъпи, не струва. Сега на клипа ще го чуят Галя и Стрига. Аз мога да изтрия той. О, не. Времето, когато Ивки го казва. О, не, аз му казвам всеки ден. Филмите не струва. Като не струва си. Майка ти не струва. Прозореца, Този филм удари, убийте го е! Аз къде да те ми джис, да ти пипа хора, ончетата чукаме си на Аз съм неудържима сила. Блицкранк тази. Обдиш, брат, не ставате и 158 фарм, не ми харесва, трябва 200. О, гано крита му вика ли? Той дори не ги би със скрита, пък ги би със слова. Абе, ди, хора, ончетата чукаме си на вратата. Яш ми ти магията. Аз може... А? Гано, че знаеш как мога сложиш например дъвстеп? Например, сега пускам някой дъвстеп и идете 1 часов и само ние го слушам без да говорим. Аз мога направо да го добавя, дори да говорим, мога да изтрия смисъл на нашите... Смисъл там да... Смярди! То по-добре с дъвстеп, да я знам. Да, не иска как се говори. Слушам.
папи, само да не ще крещиш. Нека ни помислят за Дариус. Не знам какъв димидж бие, брат, някой да гледа. Някой да гледа! Погамни си моля се да... Видя ли какъв димидж навигна зипе, ститаме се Дариус репортер? Какво? Ева, гледаш ли ми рейнджа? Стъпитно Дариус фит кематка. Лашот! Ама Иво, ако ми намериш едночасов дъбстеп, мога да слуша. Ми спя. Хел! Не! Аз можех да... Ала галята е на клипа, трябва да го гледам. Аз можех да отнема листа. Кой да идет? Аз можех да отнема листа. Що ли модно идиот? Може да го позовем. Като си идиот. Ай, Галя, мрей. Нали го стънах султа? Омага! Аз го стънах султа, той нищо не му стана. Братя Су, нарушавате им тишината. Съседа пак ще мънка ма бита, че го да ви. Чак, помни си битушките. Speed hack ticket! Connection lost, чук. Connection lost, бе. Сега скача, хора, да вярвате, че ще сторнават моя нов пет да ги бесе, Иво, що не си вземаш блейд от дорентки? Пълно се позля. Тът ми го трябва. Крит, майка! Ага. Аааа? Ага. Вика, таква ме и дупита, че двето, бе! Воу. Аз дарих се кръка пак. Се болява кръка. Ударих се, козичка. Кой? Гало, не махай гласовете, ти трябва да се чуи. Не стя. Вие козичка. Ще козичката на нас. Какво правиш, бе? Къртя мимки е без почивки. О, аз го взех, бро. Мале, брат, как се ударих, чак тук какво ми стана, човек? Като... Цяло нали, целезам, не знам аз какъв съм ми защина. Ще му купя мазера, гайка отново. Може да се позволя. Пукам ги. Пукам ги. После паля учван чака, новата шака ма чака. Не знам, брат. Брят, аре, бе, брят. Ще им го. Как чека, брат. Ема аз го чепнах. Чепна ли? Само да го чепна, гащите ще му лепна. Галя, ти трябва да се чуи. Само да го чипна, гащите ще чипна. Аре, искам някой стороната да го фрасна да го направя. Който се съхли. Тук до вечера сигурно само снимам на Bloons Tower Defense. Ай, Ясу, бактор! Бактор! Али факин! Али факин! Мазарачи! Брат, тентачи! Ай, на нашия колко би Jack in the Box, бе. Чук ми си фа... Хора, аз сега съм фул бют всъщност, след малко. И сега си купувам Blade of the Night King-а, ще точно знаете съм фул бют. О, съм неудържим. Те, развихим се. Тентачи, няма брат, няма апарати. Гледай, близкранк, той би в едно в едно, две в едно. Той би играе на АП. АД няма... Не знам, брата, от този почна много се физва, той колко е вече? Той е 9-10 Абе, той е прототейл, бе. Прототейл. Той трябва да се лигаш с премежи бим, не знам. Били до пет. Били до пето, ще направя мазарати. Брат, няма атентати. Чук ме се фара ончетата. Искаш ли да те питам, гепят ли те фара ончетата? Те чува са какво пееш. Нали? Йеп.
Хора, гледате ли са спит как? Пел! Скочи ми де, а? Влез ми де! Нуб! Нуб! Нуп, я съм нуп. Нашия прес спокойно би и Дариус 1 в 1. Улта ми е през... Да, спък по улта. Стъна на Моргана ми е през Дариус. Той ще ви на клипа. Йо, дай ни трябва да ги бим първо. Айдем за бакдор. И Дариус идва! Ох, чука. Аз съм неудържима си. Колко са... за малко, брат, той го наспер малко, бе. Братя, свой мейн, героя ми вече. Ми не остави динайте не са в убил, брат. Ще взема Ранду и Соломон. Да такива хвара, он ще чук. А той Дариуса дори не му биеш финал, брат, пък те се обвиняват Дариуса. Оля, те ще бил, брат, аре, дефил е мършо. Това не обиждай да без съпорта, бе. Набият, брат, аз не знам, са гръмна. Бей, тази се оставим да набият. Он ще те чукаме си на Ясу. Айде, строгвал там, мърша бе, какво бе, ай бе. Къде тя бе? Вече мисля, че едно вече мога ги бият. Що аз съм почти фулби от целим тим. Вие никой от нашия тим няма 100 фарм, галя в софти фарм. Иво, искаш бака? Не. Аз съм танкер. Уж. Вейн, мама. Тем. Гара да издем. Ай. Изчавай да е критна. Имам първа, имам статик, имаме пасив. Пък аз имам една първа, която ще изям. Где са? Иво, чакай! Где са? Чакай бе! Мале. Ууу! Няма чукаме си пара, анчета. Гада, този клип трябва да се качи. Не. Брат, сега представя за черен екран. Мале! Чакай на сек. екран. Типа, не. На черен екранус. О, Коста, тъпа майската ми лапът. О, мага! Наши го изцилват. Нашия джук си ти. Хора, гледате ли сега? Давай, Гада, ут. Kill fucking. Няма да пипнеш, папи, само да ми паднеш татуираните баби. Ще крещиш. Остави ми 900 мънди до фул билда. 900 мъни на ден. Никой не може да бие такъв рейндж. Baby sis. In the back in the canal, chicka in the mugano. Вейна ми играе добре. За мен само Вейна Дариуса изе да игра добре. Хизал горе и Блицкранка, той го играе на петича. Хизал да го пръскам на една първа пасив и... Хора, взем барон. А не. Банци барон. Аз ще продължа на Рио да кръстят банци барон. Ивай, да отидем да вземем една, искаш? Хайде, може. Аз колко пари ми стоя майка ми към 5 лева 6. Гала, че дойде с нас. Колко струва? Мисля, че 2 лева. А не, 1,60 мисля, че... Хора, ще да се пробвам да взема сол барон, махните се, моля. Иво, ние като бяхме отшли, бяхме си взели Иран, тъй че не е 2 лева. Вие търси вече и сега няма никой на барон, само аз да бъда. Няма, аз ще помогна на Рота. Аре, виж, аз го вземам сол. Аз ще... Дед, помниш ли една игра с кой герой беше като вземах Сол Барона? Аре, Иво, солото вика. Аре, аз ще хелна, не искам. Много ръчи. Чао. Биго!
Про. Спасих барона от късване. Спасих баница барона от късване. По-точно аз го спасих. Някой да ми стави минутите са на Хеля, моля. Няма бе, ти имаш жангла, просто маха за тук. Добре, пиши на Хеля. Блицкранк прави багор. Ми ни правим багор. Бързо, не трябва ги бим, бързо, не трябва ги бим. Так. Аз зная. Друзия. Като персонал. О, мага, бързо, трябва да ги бим. Бързо пи! Да ти хепят фараон, ще те чука меси на вратата, съседа вика нарушава теми и хибитора. Чао, GG, Whippy, Surrender 20! Вот що. И това е професионалистите. Про. Брат, виж, че като играем нормално, го ги правим. Като играем ранкет, не се получават нещо, окей. Стефил, гайс. Да ти кефит фараончета. Ще ли може няколко направите 10 поредни победи на нормал и да ви дават такова точки? Някаква дивизия. Или например 5 поредни да ви дадат... Аз към ако направя... Да, Иво, и тогава всеки ще играе ранкет, що ще... Той Дейвидка, когато той ми задвижи наш. На мен. Да, Да, Тото, аз ти с социалните съм събрал за пулсация. ама 10 поредни. Ето, тогава не трябва да играем на макс винаги. Не, щеш да яко на 500 победи на нормал, да ти да такова. 1000 ръпа. Не, 500 ръпа.